Че кихнах. На здраве. Не кихнах. Денис после в YouTube гледа едно автошколата на Бат Герги. Покаксат смех, направо сълзи му потекоха. Сериозно? Абе, това е едно направено, много е смешно просто. Бати тапанара, бе, как мастерите му за джунгъл ще са Thunderlord? Бати кретина. Не, тия са много слаби в бронз 3, мамица, играх една соло. Дорева ми се. Отдавна не съм играл тука в бронза. Той ще ти даде ли нещо, бе? Не. What? Аз му взех акаунта да помагам на тебе и на Ицу, бе. Са няма играш никакъв ранкито това. За какво ми е? Да, я знам. С топманята? Той нещо го нема, бе. И с него и без него не ми се играе ранки. Яската ни на топа е страшен бот. Абе, на Вегър един стак колко апа му дава? Едно. Добре. Той може да убива по 2 милиона. Да, знам. Що му викаш гъча, бе? Защото взе фърстбот. Да го надъхваш ли? Много Какъв ясно. е мръст за. Не, ще умъл от Red Bull. Мале! Утка, мръсна, слънце нещастно! Бабо! Деба, шибаното слънце, бате, в монитора ми свети. Не мога. То ли син? То ли си не смея да му отида в джунглата? То вика мастер АФК. Направо. Не, тъмън пусках кю! Абе, знам, че като те викна, се правиш на глуха, иначе аз като викна веднага се обадя. Ела да той ще шапна прозореца. Майка ти рева, тъпя ли си не? Как беше ме ришеш, бе, бат? Не помня. СС. Или може би отива за син да му... И аз с Thunderlord. Бие еко. Дани гледа стрима. Ти стримваш? Да. Вика как псуваш. Мага. Не казваш, бе. Е така. Колко човека гледат? Дани, бум. Само Дани. Би сигурно да знам. Виж си ми пари.
Са, ще отварям. Това помяр, защо се хванах да го буствам? Ще майба бронзовия акаунт. Не мога, Дани, не мога. Нямам втори монитор. Кетлин. То Кетлин не знае къде се намира. Инста, флаш и хил. Как ме видеха от храст. Остана, бе, тия миньони му отрепа. Ще ме ганкваш ти. Браво. Долу. 1003 for number. Абе, Какво? да бе, сега ще отварям лаптопа, Данчо, да знаеш. Данчо, кажи ми дали музиката е твърде силна и дали Марто се чува добре. В това поло. Чакай малко, бе. Чакай да взема 6 лева, бе. Стигаре, ваше. Добре е всичко, окей. Голямото сипване. Не, бе. 2 вилъра имаш. Ти Крис или какво? Денис, убий го това буснато животно, бе. Чакай, бе, сега го убия. Айде, мъртъв си. Имаш ли лайфстил с спелвам? Нямам спелвам. Нито лайфстил. Лайфстил в момента имам от това. От меч. И тогава ще се лайфстил на открипа, бе. Защото първата мисля, че е така. Не да знам, че. Аз и още някой да за Крисифира. Че аз си видя да си отворя стрима. Що? Какво имаше на OBS? Абе, да знам, човек нещо беше бъгнал, трябваше да тегля някакви неща от нета. Да ги сложа при системата ли някъде, какво е да знам. Абе, оправих го някакси. Данчо беше в нас даже. То стана бързо. Един е бе, Дани, бе, отвър. Бегайте, че бустът анимала е на бота. Лелей! Listen place! Да! За! После! Са не мога! Аки-токи. Like a pretty little psycho. Идвам. Денис, не го стилвай! What? What? Ха-ха-ха! Пажукта! Дай, и сега ще го флаш джулфи. Умри, бе. Бате, да демидж стрел. О! Ела. Имам червен, идвам. Ще си го вземеш. Елоя. Ела, искаш да кампнем ли си на тук? О, мамо!
Да бе, Дани, можеш бе, можеш. Чу се само едно, мамо. Верно ли? Добре. Денис, извън храста. What the fuck, верно ли? Човек, това хич не го бе забелязал. Бот, ганк. Отивам да ганк на бот, ват. Това не се казва ганк, се казва ром. Че го ромна, айде. Аре, аз ще ги ром. Не можах. Въй, лагвам. Вече не. Ай, давай. I'm just you, baby. 100 кила човек, what the fuck. SS. Това. И едно Денисе, ха-ха, каза се цигани не роб. Какво имаш предвид, бе? What? Това ли? Да. Уау, сериозно? Аз къде я знам. Денис! Идвам. Бегай, Вегара идва. Ой, Кетин, мъртъв си. Ай, Сона! О, браво, Чао! Четирима ли беха? What the fuck беше това? Да. О! Чао! Сега ще каже what the fuck, Кали Хактер, защото е шибан бронз. Виж го, бе, виж го какъв е тъп, бе. What the fuck? Чекай, ще го видях. Виж го, бе. What? Видя ли го това? Чеч. Идвам. Идвам. I'm coming. Я соната. Да, оставам ти. Майка ти реба! Тава пък какво прави? Нищо. Пинк. Дели села. Човек. Лад, виж топа, бе, момче. Това беше много зле. Бам. Чакай. Пушим, палим, брат. Какво е това, бе, момче? Какви са тия сет сонгс, бе? What the fuck, One Piece? Значи, докато преди да почнем стримваше ли? Не. В смисъл, като извънях... като извънах от тогава вече бях почнал.
Зато викам си, лате, това стримва и си гледа Наруто. Аз си го дайвам това, бате, е така. Окей, вика. Абе, тука е изи. Аз ако играл това, лесно ще влезнете гол тама. Пак отивам до бота, бате. Имам и зония въй, да не забравя. То Криси е много тъп бат. Първо вика на Дан, че ще ти дам акаунта, после няма да му го дава. Чао. Окей. Какво бе? Holy fuck, 88 фарм бе, Дени. Лисин. Четирима са на бота, човек. О, пети... О, всички са на бота. Вие си пъшвайте там. Защо не съм там? СС вика, виж го колко е тъп бе. Аре бе! What the fuck? Ултимейта ми толкова бавно ли с такова, бе? Аз можех да пусна първа. Ама, кой да се сети, бат? Вау. Аз изчезвам, защото имам 3500 в мене. Дени сега бутни още нещо, бе. Какво, дракон? Нищо. Скочи бе, ли си? Дани не е от кой да взема акаунт. Питай Марсел, той е в Steam да ти даде ония на ранкет акаунта му. Кажи му, че ще играеш с мене, да дигаме дивизии. Идвам, Денис. Ела бе! Давай, квадра! Човек, нямам рейндж! Аз не знам защо му скочи така. Ще му еба майка. Опа. А за всеки случай зоня, бата, нищо, че бях на доста хил. Хаха. Първо му скочи с улти, после ще пускаш. Да бе, сега така направих. Ма за какво? То така винаги го правиш. Защото пусна кюбата и те флашнат. Отри стане колко си също. Хип-хоп бе мой. Я да лагаш.
Бате, ти ли го слушаш това, бе? Много ясно е, човек. Бате, това си едно 5 стихотворение, но вие нормални ли сте? Ще го хейтваш, бе. Това не е музика, бе, бате. Добре. Хип-хоп, бе, мой. Я да бягаш. И това е неговия стил, бе. Яска! Ще майка ти да еба. Не си познал. Имаш смайта. Ти се утна! Не си познал, бате. Хип-хоп, бе, мой. Яла, лагаш. Майката. Ама Girl Over, мисля, че беше. Ама имаше още някакви там чертички или какво. В Steam, Марсел ли? Да. Да, това е той. Ама Girl Over нещо и мисля, че имаш още някакви знаки дали. Аз началото помислих, че това си ти, човек, защото нали ти ще пишеш ама глава, те сигурно кога се прекръсти с меню картинка. Денис, махни се, бе. Какво искаш, момче? Аз нищо не искам, ти какво искаш? Аре бе, аз за какво се отнах, бе? Не знам, ние нямаме танк, аз се скачам, убивам един и си спускам с щита и чакам речардж. А ти педали. Майка ти да е. Денис, засрами се, бе, бе. Шшш. Виж си шибания. Имат такова, пинк, такова вард. Виж си шибания. Виж топа, бе. Виж, бе, тия се бати бронзата. What? Аз това не го видях, човек. Ще си ги изнасям. Той Ясу си ги изнася буквално. What the fuck? Чакай, не бутай, не бутай! То милионите ще бутнат.